гръмна ми предна лява гума. И какво става после? И после его, то се вижда. Не изплаших се как? Всеки се страхува на пътя. Кой ти каже, че не се страхува, не му вярвай. Нормално е да се притесняваш, ама като гледаш, има доста хора, които карат без да мислят. Няма никаква организация от 8:20 някъде чакам. Близо 2 часа вече.